Батко, паеш тука, що паркираш тука, това е инвалидно място. Бати, спокойно бе. Виж, аз не съм инвалида. Виждаш ли? Няма ела да ти показва, бати. Виждаш ли тъгълника? Аз не съм инвалида, ма колата е инвалид. Не виждате ли? Сигурно ли си, че ти не си Сигурен инвалид? съм, бате. Айде спокойно, ей сега. Както е казал Слави Клашера, хаштаг бонус в газети влиза в конус.